Здравейте! Попитах дали може да направя в основния ресторант, още е затворено, да направя видео докато няма хора и никой нищо не е взел, за да ви покажа информативно за какво става въпрос. Така правят немските ютубъри и от тях си избирам хотел, поне ще показват. Ето всичко. И винаги, когато няма хора, питаме естествено дали можем да направим видеята. Аз правя за YouTube и за TikTok. И да имате информация, да видите за какво става въпрос. Аз започвам от десертите, които има десерти. На обяд са различни, аз не обядвам, но влизам да видя какво има. Винаги са различни. И вечер са различни, не знам как го правят това нещо. Само крем карамела се повтаря. Всичко друго е различно. Винаги. Това сме първо при сладките. Това е основният ресторант и е доста голям. Отделно има още 9 ресторанта а ла карт. Аз тази вечер съм в един от ресторантите резервирала на плажа. Фиш ресторант, рибен ресторант. Плодовете. Плодовете. Имате всичко, дори и сливи. Банани, круши и така. Череша имаше днеска на обяд, сега няма. Няма значение. Не е важно. Продължаваме с сладките. Това е някакво реване. Не мога да го пробвам тая вечер, защото съм в друг ресторант. Няма значение, няма да умра. Dankeschön. Много красиво, подредено, направено. Така, това са сладките. Отделно имате отдел за кашкавалите, кезе. Имате швейцарски кашкавали, турски. Отделно, ако желаете, ако не ви стигне нещо или имате претенции към нещо по-специално, тук застава едно момче или момиче и могат да ви отрежат от тези, които си поискате. Това са го взели от швейцарци. Това са нашите фондю, които са шоколадове, с бял шоколад и черен шоколад, И всички плодове може да си ги направите в шоколад като десерт, да вземете. Тук имате различни сладоледи. Продължаваме тук да си направите сами салата. И това пак някакви кремчета работи. Това са пъпишите. Да се отрежат дините. Срязани пъпиши. От този край имаме фастфуд. Те в момента слагат картофки, чикен нагътс. Тук имате някакви италиански тайкварен, макарони и така нататък. Тук има кюфтета. Тук е нещо като пица, такива мънички. Това е към сладките аптелни. И тук продължаваме с сладкишите. Продължават. Кремови, най-различни. Това си е нашия кадаиф, доколкото знам. Пак някакви реванета. Пак крем карамел. Пак рибенета, пак това е... това много го обичам. Гриз халва е май. Ето ги черешите. Сега имате повече, на обяд бяха по-малко даже. И тук обелени портокали, грейпфрути, портокал, грейпфрут. Това са различни сладка, сосови и така нататък. Сега от тук отиваме към другите салати. Видеото ще стане дълго, понеже основният ресторант е много голям, просто маслини, това изобщо не го знам какво е, краставици, така може сами да си направите салата или имате готови. Прекалено чисто е, всичко блестя. Тиквички, хората си знаят за какво става въпрос. Баклачан. В смисъл, майтапихме се веднъж във Фейсбук за пържени тиквички и така те си знаят кои са.
Вижте колко изящно и луксозно е презентирано всичко. Това са такива малки неща, като аперитив, ако желаете да си вземете. Ето, имате и гъби, розенкол, забравя как се казва на български, сега не ми се мисли. Карфиол, мисля, да, карфиол се казва. Пак салати от зеле. Не сме свършили с салатите. Има много различни. Това тук с краставици и някакви сосове. Томати и лук. Може да си направите сами. И тук започваме с топлите ястия. Това са някакви, вижте, хак флеш, месо с, не знам с какво беше. Това е агнешко. Това е нещо с пиле, не мога да ви кажа какво е. Не знам какво е това. Не, че не знам, трябва да го прочета, но не ми се чете, че става дълго видеото. Тук имате една различни типични турски такива като пица, но те не са пица, не знам как се казва. Това са чесън печен, пътладжан печен. Продължавате с чушки. Това пак нещо като пица. И тук пак, те гъби са много готини. Това е пак нещо турско такова. Препечено. Шери томати. Лук, който също е печен. Сега пак се връщаме, защото от този край пак има. Ориз. Те след това ги отварят тези блюда и всеки вижда и се взима каквото поиска. Това е от пуйка направено. Картофено пюре. Тия са някакви такива китайски работи, не знам. Продължаваме към аперитива. Много ми харесват тия. Морски дарове. Много елегантно представени. Абсолютно различни. И всяка вечер са различни хора. Невероятно. Много красиво представени. Вижте за какво става въпрос. Просто е кеф от всякъде. Невероятно. Така, продължаваме с аперитивите. Тук имате оливен олио, балсамико и така нататък. Ето имате скариди, имате морски дарове най-различни. Тук са направени много. Аз пробвах от подобно, не също, понеже те всяка вечер различно ги правят. Пробвах от тези всички. Вижте скаридите. Една скаридка. Прекрасно. Това е за аперитив. И пак продължават блюдата. Те са много. Чули го? Данкешейн. Мале. Това са картофи с зеленчуци, направени страхотно. Печени някакви такива. Това са скариди с ориз. Приличащо на паеля, но не е. Тяхно турско си е. Това е, не знам, някакво месо с зеленчуци пак. Тия картофи пълнен, печен картоф с различни сирена. Много е готино. И тук имате сос към него. И след това продължаваме с японските ястия. Имате суши най-различно, което всичко е приготвено днес. Всичко е прясно. Вижте колко различни неща имате. Просто, както се казва, от пиле мляко. Така, това е. Значи, този отдел го минахме до тук. Продължаваме тук студена кухня имаме. Морски дарове пак. Скариди, миди. Пак скариди. Тунфиш. Това мая кьополо. Най-различни сосове. Разядки. И така, и продължаваме пак с топлата кухня.
Това пак е някакво месо, пак ориз, зеленчуци, пак имаме спагети, да. И тук пак нещо от турската кухня. Продължават някакви други салати, които са различни от тези, които ви показах. И тук имате различни сосове към тях. Ой, зелен лук, вижте. Просто наистина от пиле мляко. Аз съм сама тук с персонала и много приятно, защото все още е чисто, нищо не е взето от гостите. Това са варени яйца с нещо, не знам. Това им прилича на руската салата, млечна салата. Там нещо като зелен фасул. Пак томфиш, моркови, пак някакви разядки тук. Да, това са зеленчуци, разядки, люти чушки. Така и продължаваме нататък. Аз там изобщо, Боже, тук не съм била пък изобщо. От този край не съм била. Аз изобщо не знаех, че го има. Време да се тръгвам, аз не знам. Не мога да се оправя в целия ресторант. Сега тук, предполагам супа. Да, супа. Да, още няма. Не са ги заредили. Понеже аз съм влязла преди да отворят ресторанта. За да мога да направя видео. Да, това е някаква супа. И пак тук имате различни неща, подправки. Тук хлебчета, соленки. Това е, тук ви показах, но още не сме свършили. Продължаваме. Да, зная, видеото ще бъде дълго, но ресторантът е много голям. Докато го обиколя целия. Тук започват баклавики. Тони, здравей за теб, специално баклавички. Най-различни. Не съм ги пробвала. Не мога да спана всичко, да пробвам и да ям и така нататък. Тази вечер има и саксофон за гостите. Тук продължаваме варена. Значи от този край вече минахме. Продължава ресторанта, както казах, е много голям. Варена царевица, сега ще отворя. Това са някакви печени зеленчуци. Все още не е отворено и затова ги държат така за... Няма да отварям сега тук. Да, пак пътлачани, най-различни неща, които няма да ги отварям. Това е боб. Това е пак нещо с зеленчуци. Розенкол, броколи. Тук няма да отварям, неудобно ми е. Но пак е някакви такива манчо. Ринфлай, шайнтоп. Да, някаква манчо с телешко месо. Не скалп, сами с ринт. И тук продължаваме. Пак някакви меса. Тук още момчето готви не е сложило. Тук пак нещо с кариди има. Тук ориз, пак с някакво месо. За сега. И продължаваме рибите. Това е моята част. Аз винаги от тук си взимам. Ето всичко правят в момента. Това са рибите. Риба. Пак риба. Голямо разнообразие има на риба. Невероятно е. Тук започват месата, което не е моята част. Не ме интересува. Но ви показвам, че ги има. Тук разни сосове. Едното е чили, чушки, печено пили. Да, тук само пилешко. Das ist Truthahn, oder? Truthahn. Okay. Wow. Да, това е буешко. Dankeschön. И тук пак имате някакви сосове. Тук пак продължават месата. Пак чушки. Пак някакви меса тук. Ориз. Тук това, което е закрито, пак е меса. Не ми се отваря в момента. Не искам да ги притеснявам хората.
Това са месата, които може да се изберете също, да ви направят. Така и продължаваме. Пак имаме пържени тиквички. Аз като казвам, че ми пържат всеки ден тиквички. Батладжан. Чушки. Тук ги правят много добре розен кол. Блюменкол, блюменкол. Карпиол. Пак разядки. Тук е фастфуд пак. Имате картофи, още не са заредили. Имате чикен нагас, тук на различни неща. Тук италианската част. Имате равиоли, най-различни макарони и така. Всичко го правят пред вас и на момента. И тук може да се изберете също да направят по ваш вкус. Както вие решите, ето с миди, с царевица, гъби, оливе и така нататък. И сега да снимам и саксофониста. Хало! Ти си от България, нали? България? Знам. Казаха ме, аз всичко знам. И се казваш Коце. Знам. Не ме ли позна? Знам. Не, твоите колеги ми казаха. Сети ли са папката? До вечера ще бъдеш ли на Кея? Да, искам да дойда там при тебе. Окей, чао до тогава. Чао, чао. И така, това беше хора, много е огромен основния ресторант. Всичко имате от пиле мляко и това беше за сега. Чао ви!